професионалист. Да, я знам. Да, Работещ човек. видях, че нали, работата си върви, клиентите Да. си идваха дори без да качваме проекти, без изобщо никакъв маркетинг да имаме, те клиентите си идват. И аз реших, че нали, важно е да живеем. Аз просто видях как години си отлитат и аз искам да пътувам. Защо не пътувам, нали? Да. В крайна сметка и... Здравей, добре още отново в подкаста. Преди да слушаш телефона в джоба, ако слушаш на слушалки, си в Spotify или Apple Podcast, напиши едно ревю. Напиши едно ревю, дай ни звездички там, колкото мислиш, че заслужавам. Ако пък си в YouTube, напиши един коментар, удари един палец, абонирай се и сподели този подкаст с приятел. Това е начина да продължаваме да растем и да развиваме това общество, което се заформи около креативен живот. Много ти благодаря. Този епизод няма спонсори, но пък като цялото подкаст се създаде благодарение на труда, който аз върша в Mad Stories. Mad Stories EU е бизнеса, който аз развивам, свързан с създаване на визуално съдържание и контент маркетинг. Ако ти е по-интересно, виж сайта и можеш да работиш с мен, ако искаш. Гостът ми днес е професионален творец, казва се Мартин Бонов и е дизайнер с много дълъг опит. Той е основател на Kickflip Studio за дизайн, основано около 2013 година, тук в София, и се занимават с UX, UI и web дизайн. Преди всъщност така запознахме с Марто, някъде 2014-15 работихме заедно по общ проект и от тогава му следи развитието. В момента той създава един друг негов проект с негови съмишленици, който се казва Перспектива и е комюнити за млади дизайнери, които искат да развият себе си не само като професионалисти, ами и като личности, да развият soft skills, да се научат да работят по-добре с клиенти. Перспектива, вижте, ще има линкове отдолу навсякъде. Марто в момента, мисля, че съвсем при няколко дни го стартира. Този проект е много интересен. Също така той е пътешественик, последно беше или все още е в Мадейра с една travel агенция, с която работи като партньор и създава много готино съдържание. Така че е един абсолютен дигитален номад. С него говорихме много за работа с клиенти, за творчество, за философия и начин на възприемане на работата. Той сподели много интересни случки, сподели как COVID го е заварил, когато тръгваха на пътешествие по света, в Бразилия бяха тогава. Сподели други интересни опити от работата му с клиенти и общо заето се получи много чил и много свеж разговор. Аз лично се взех много свежа философия и станах малко по-чил след този разговор. Ако слушате по-към края, ще разберете. Оставям ви да слушате. Благодаря ви, че сте тука, че обръщате внимание и се надявам да израстваме заедно с този подкаст. Марто, здрасти, добре дошъл. Добре, заваря. Официално. Да. Мерси много, че дойде. И аз благодаря за поканата. Сега за зрителите да кажа, ние се познаваме преди доста години, като работихме по един проект и компанията, в която работих, ви бяхме наели да ни правите сайт тогава. Така се запознахме. Помня, че като дойде в офиса, говорихме за inbound маркетинг. Вие бяхте сложили някаква така графа тогава в сайта си, си спомнял. Да. Имаше нещо такова, нали? Да, имаше. Развивахте и някаква така дейност. Да, основно колегата движеше, аз да кажем, че там имах много предизвикателства с HubSpot по това време. Да. Технически. Да. Но се справихме. Преживяхме го. Добре, те много неща са променили. Ти скоро беше на гости в дизайнът на нещата и разказа доста за структурата на Kickflip. Mm-hmm. Сега няма да навлизаме толкова много в детайли, ама ми се иска и тук да кажем някакви неща, защото е интересно. И ние почнахме преди малко с теб да си говорим по темата. Най-интересното е как ти в момента работиш и даже не работиш с клиенти. Да. Първо, ти сега се прибрал от Филипините. Да, вчера. Вчера. И днеска си тука. Как да се климатизираш? Още трудно, но ще отнеме малко време. Един месец беше то. Три седмици. Три седмици, окей. Бе, каза, че ти е топло, като дойде, не знам. Топло, да, то тук е 15 градуса, 20 там нещо. Има чувство, че е доста топло навън. Да. Е, сега докато беше в Филипините, работеше ли си по клиентските проекти или само пътуваше и снимаше? Искаше ми се да работя, обаче интернета не беше достатъчно добър, дори в хотелите, в които имаш Wi-Fi, примерно. Да. Просто всеки се вързва към него и цъка Instagram и няма бендвит. Мъчих се, вдигнах някакви неща. Примерно
сайта на Перспектива го правих, докато пътувахме в бусче между Пуерто Принцеса и южната част на Балабак. 6 часа в микробус, аз съм отпред, нали, и цъкам на лаптопа и постоянно ме дисконектва. И аз, понеже го правя в Framer, който е онлайн инструмент, постоянно имах паузи, нали, чаках да хвана някоя друга мрежа. За да сейфне проекта. Да, за да продължа да работя, но така, опитах се. Трудно беше и да кажем, че не върших много работа, докато пътувах. Ами пък снимаш? Да, да, снимах. Си, ти с каква цел направи това пътуване? В смисъл, само за твое удоволствие? Или създаваш контент за партньор? Или? И удоволствие, и като цяло с паник. Ние си имаме такива взаимоотношения. Да. Плюс това ми си ходиш отдавна на някаква такава по-тропическа дестинация. Последния път беше 2018, като ходих в Куба. Мина доста време от тогава. Да, да. И ми се ходеше на някакви такива по-диви плажове и честно казвам, дори си представяш, че ще се гмуркам повече, но по стечение на обстоятелствата изгорях на един от първите дни, се пазих малко от слънцето. Така ли? През останалата част, понеже беше доста силно там. Пък и не съм от най-добрите пловци, мислих, че там малко ще добия опит, но все пак беше доста интересно. Имаше много риби, корали и беше много красиво. Добре, я дай да говорим малко за пътуването, после ще минем на клиентите. Добре. За хъсъл бизнес, фриленс, машините, да останат, че има клиентска. Ще има дискусия за бизнес. Обаче, понеже аз съм малко на така вълна някакво, екзотична, и на мен ме се хуя нещо напоследък, май ще видим. Вчера слушах един подкаст на Кари, която също беше гост тук, и говориха за кожата и изгарянето. Всъщност най-важната грижа за кожата е да не изгаряш. Това е. Mm-hmm. Ако мога да не изгаряш, си направи. При теб какво случи? Просто не взе мерки, изгоря и после ти се прецака пътуването. А не, не бих казал, че се е прецакало, просто се пазих следващите дни. Да. Първият такъв трип по островите, понеже пътувахме около там, по дивите острови на Балабак, които някои от тях са безлюдни изобщо. Беше до Онок Айланд, който е едно от най-красивите места, на което съм бил. Директно стигаш нали, до острова, всичко е синьо, една супер плитка вода около теб, лича много на Малдивите. Има ни, нали, такива дървени мостове, които директно слизат с стълби във водата около теб, плуват нали, костенурки огромни. Яко. И нали, там беше много красиво, много епично и аз такъв вдъхновен си викам, аз съм се намазал с 50-ти фактор, да, и хулахо отичам насам натам, вдигам един дрон, два дрона, снимам с фотоапарата, с телефона, 360 камерата, снимам всички хора, снимам това и онова и вечерта така бях изгорял. Си научих урока, че просто трябва да стоя повече на сянка, понеже за да направиш хубави снимки, трябва да се движиш, нали, не можеш да стоиш на едно място и да ги направиш. И да кажем, че там имахме няколко часа, нали, престой, понеже трябва да се върнеш преди да стане по-бурен вятъра и по-бурно морето, което то всъщност стана, нали, те плиска на лодката, здраво. Да. Обжето и духа, и вятър, и плиска, лудница. Да, имахме няколко часа и те в повече случаи са в най-горещите часове от деня. Да. Така че изгорях малко и се уберих вече. Има последствия. Добре, чакай, че такова много въпроси се чуза на кое да хвана, но ти си партнираш всъщност с Travel агенцията, с която пътувахте. Да. Panic Frame. Да. Която са доста приключенски настроена агенция. Да. Мартин Граховски също движи и снима с тях. Той също с него има епизод. Препоръчвам го на хората, които слушат. Но ти как свичнаш, защото аз те познавам първо като човек, който е дизайн професионал. Фотографията къде дойде при тебе като занимание? По-късно ли, в някакъв период, или си снимал преди това и сега се активизирал по-професионално? Как стоят нещата? Аз отдавна съм се отказал от това да се нарека професионален фотограф. При положение, че в момента снимам с първата си камера, китов обектив, първия фотоапарат, който си взех, този въпрос някакъв твоята. Sony 6400. Да, 6400. Да. Мисля, че 2019 година, ако не се лъжи, или 2020, това ми е първия. Да. Аз преди това не знаех
shutter speed, aperture, такива неща. Да, да, да. Говорите, да, че съм тотално някакси любител и снимам за удоволствие. Още преди време снимах с един счупен Sony Ericsson на всички партита, всички приятели правих. Верно. Имам най-сериозните компромати в компанията. Просто обичах да снимам и то да хващам някакви по-нестандартни естествени неща. Така, просто обичам да снимам. И не бих казал, че съм го превърнал в професия, нали, некото да си издържам от това. Да. По-скоро снимам за удоволствие, което пък ме освобождава от всякакви очаквания, нали. Мога да снимам както си искам, каквото си искам. Да. И така. Да, но все пак си партнираш с Travel Agency. Да. Но ти може би по различни параграфи стават партньорството. Какво значи това, че си партнираш? Ти и сайта им прави. Да, ами то като сяло с тях сме си приятели вече, нали. Ние да. Няма да кажеш, аз съм фотограф, нали. Аз да. Не съм само фотограф, аз помагам с каквото мога, нали. Mm-hmm. Ако буквално с каквото мога да помогна, ще се включа. Така че там нещата са доста по-широки от само фотографията. Ето, примерно сега организираме трип в Мадейра, който, нали, реално аз организирам програмата, аз ще водя хората. Изкарахме там 2 месеца с приятелката ми. Знам всяко едно кътче на острова. Нали, и реално аз ще водя самата група, освен че ще снимам. Ти така, сега заминаваш. Другата седмица, да. Другата седмица, този подкаст като излезе, да. Ти си там вече, невероятно. Може така, би. Така че няма да има, няма опция за слушателите да се запишат за този трип, но да те следват в Инстаграм, може някой път да пътуват с тебе, ако искат. Да, той вече е пълен трип. Да, той е пълен. А той е с лимитирани места, нали? Да. Мога да се запиша за Фароевски острови. Фароевските Фариовски. Кога са? Края на май. Края на май звучи мисля, добре. Мисля, че има няколко места останали. Мадейра, колко човек сте? 15. И ти ще водиш тази група, 15 да. Човек. Водил ли си до сега така група? Как се чувстваш? Не е на напълна отговорност, понеже все пак само аз съм бил, нали, там от гидовете. Все пак друго е да отидеш с момчета от паник, те знаят всичко. Да. Нали, те са много по-спокойни, много по-опитни в това. Но аз съм уверен, защото, нали, Мадейра е толкова красива, че реално каквото и да стане, ние да видим дори половината места, които ще видим, ще си заслужава. Просто аз знам на какви места ще ги заведа и, нали, знам каква е емоцията и изобщо енергията на тези места. Така че да. Съм спокоен, че нещата ще бъдат добре. Енергията на местата. Да. Вярваш ли в тази работа, с че местата си имат енергия? Да, със сигурност. Да. Или че ние им придаваме това? Ние си носим нашата енергия на тия места. И двете. Тая езотерика, вярваш ли в тия неща? Да. Духовен човек ли си? Да кажем, че да. Да. Не религиозен, обаче е духовен. Да, това е. Да. Това е интересно. Хубаво е да се дава такова уточнение. Да. Може би да не влизаме още там. Да, може и да влезем. Не съм бил в Мадейра. Може някой ден да бъда. Но това е интересно, защото все пак. А сега в кикфлип колко човека сте? Като ми, тим? Десетина, да кажем, но всеки работи по-различно. Някои се включват от две на време, някои работят по 2 часа на месец, други, да, нали, по половин седмица, цяла седмица. По-скоро сме доста свободни от към, така, от към работна схема. Да, не, мисълта ми е, че ако си тим лидер, пак или си гид, може би са някакви неща, някакви качества, които ти трябват и за едното, ти трябват и за другото по някакъв начин. Така искам, така исках да го обвържа аз. Но пък може би с вашата структура е по-различно, но ще поговорим и за това. Къде другаде беше скоро? В смисъл, 2 месеца в Мадейра ти почти си живял там. Да, да. Да, там как е интернета? Там. Супер. Супер. Всичко е топ. Има си комьюнити от дигитални номади, като цяло има програма, която е финансирана от португалското правителство. Да. Има събития всяка седмица, йога, фитнес, там някакви семинари. Много неща има. Добре, ти определяш ли се като дигитален номад себе си? Не знам колко пътувания
колко време трябва да прекарваш извън страната си, за да се определяш. Но бих се определил, но не мисля, че пътувам достатъчно. Не е толкова, колкото ми се иска. И какво трябва? Пътуваш нон-стоп ли? Не, аз мисля, че примерно това да пътуваш нон-стоп като с паник. Тези да. Трипове са доста динамични, нали, примерно сега за 3 седмици минахме толкова много километри. Аз да. Имам нужда да си почина. Но това да се преместиш, да живееш някъде е съвсем различен експириенс, да. Защото си върви с всичките битовизми, нали, ти не отиваш някъде да обикаляш, всеки ден да си на ново място или нали, примерно да пътуваш през цялото време. Да. Или да се храниш на ресторанти, нали, хотелчета, всичко да ти е уредено, пак. Ти отиваш да, нали, да работиш, да. Да переш, да готвиш, нали, да. Трябва всичките битовизми да си уредиш, което е също е отнема доста енергия, честно казано. Е по-трудно, отколкото хората си мислят. Нали, не е като да отидеш да пътуваш на хотелче, ресторант, все пак оставаш за по-дълго и... Да, ама може би ако си digital nomad в пълнания му смисъл, трябва да си в този филм, в който вкарваш и битовизма, нали, и създаваш да. Един такъв лайфстайл. Mm. И при теб ти целенасочено ли го преследва това като лайфстайл, да пътуваш и да работиш? Work and travel, така трябва да кръстим епизода, work and travel. Да, абсолютно да. Или то просто се случи някакси? Не, на мен това ми беше мечта и то от много години, още 2012 сигурно. Да. И много ми се пътуваше, обаче, нали, работих фул тайм по това време. След това станах фриленсър за малко, направих няколко доста така дълги трипа. Един юротрип пътувахме с влакове. То мина достатъчно време от тогава, но мога да кажа, че направихме, взех си еднопосочен билет с едни приятели, направихме трип с Интерел през няколко държави. Мисля, че 3-4 седмици с фалшиви билети за влак Интерел. И бяхме на каучсърфинг почти навсякъде. Само на едно място бяхме на хостел. Изобщо яко такъв адвенчър експириенс беше. Ходих до Япония тогава. 2013 май беше. Не съм, може би 2013 или 2012. Почти 10 да. Години. Не, 2012. И всъщност, докато пътувахме, другите приема спаха, аз трябваше да работя, защото бях фриленсър и да. Трябваше да изкарвам някакви пари. И дори спомням, имаше един момент, спахме там на гости в Барселона, май бяхме и сме в една стайчка. Аз бях с двама приятели. Нали, и аз спах на един матрак на земята, нали, до едното момиче. И тези спът, аз бях на матрака с лаптопа и цъках. И такъв не ми си вярва и работи цяла нощ. Разбира се, на другия ден заедно сме 20-30 км из Барселона, ляво-дясно. Да, всеки ден. След това се прибираме. Те заспиват, нали, а ние отиваме на барове. Те заспиват, да. Аз продължавам да работя. Да. Спомням си дори някакви снимки, ми правих как работя във влака. В един момент трябваше да пратя мейл в Люксембург и понеже имахме Wi-Fi на един от баровете, в които бяхме, нямаше къде да седна буквално с единия крак върху този си бях оправил на стената с лаптопа пред бара и пращам някакви дизайни. Сериозно? И ме снимаха да, как пращам и тогава осъзнах, че ми трябва помощ всъщност, че ако искам да живея, нали, по този начин, трябва да има хора, които да помагат с работата. Да. Та реших, дай, ще си направя фирма, нали, ще разрасна екип и така нататък, обаче сега го виждам, че съм бил заблуден по-скоро, нали, тега, защото... да, защото не е толкова просто, нали, не ти. Не е толкова просто. И така стана, че аз направих фирма и бях така няколко години се въртяхме с агенцията и всичко и нямах никаква възможност да пътувам. Нали, освен проектите, отговорностите, хората, които нямаш, трябва да ги менажираш, всъщност станаха много по-сложни нещата. Да. И съвсем такъв се закопах в работа. Да. Така, и че... нямаше как да пътуваш. И нямаш как. 2013-та, това, но ти на колко години си бил тогава? 24. Защото за да издържаш на толкова безсъние и пътуване, барове и работа, си е трудно, човече. Трябва да има младост в кръвта, може би, не знам. Но е истина, че като си създадеш, като искаш да гронеш бизнес и някак. Той и при мен малко така се получи да ти кажа.
Викам, стана фриленсър, писна ми тук офис, не знам си какво. Нали, то много причини, но едната беше, ще пътувам. А то после дойде и COVID точно, аз като станах фриленсър, но пък аз пък в COVID пътувах, защото нали, сработих с Rhapsody Travel. Беше голям късмет. Общо взето извода му е, че човекът прави неща, се случват неща, но при теб какво стана с агенцията? Вие до колко човека гронахте, когато бяхте агенция със структура на агенция? Мисля, че 7 максимум. Нали като вътрешен екип. Да, да. Може би отделно около 7. Но... И имахте офис тук на Асен, нали така? Първо на Асен, после Виктор Юго. Първо беше вкъщи, после на Асен, Виктор Юго, после Стефан Карджа. И така, това беше. Мислото има, че си бяхте агенция с офис, не коворкинг или всички да са хоум и някъде по света. И колко години продължихте така? Колко до 2019-та? 6? Да. 6 мисля, че. И реши, че ще искаш да си преследваш мечтата и лайфстайла на свободен пътуващ професионалист. Да, знам. Работаш човек. Да, видях, че нали, работата си върви, клиентите си идваха дори без да качваме проекти, без изобщо никакъв маркетинг да имаме, те клиентите си идват. И аз реших, че нали, важно е да живеем. Аз просто видях как години си отлитат и аз искам да пътувам. Защо не пътувам? Нали? Да. В крайна сметка и плюс това видях, че имаме различни ценности. Нали? Да. С колегата вече той по-скоро искаше да го превърне в много по-сериозен бизнес. Докато аз предпочитам да бъда лайфстайл бизнес, предпочитам да живея така както искам и да работя нещо, което е съобразено с това, а не обратното. Да работиш сериозно и да не можеш да живееш така както искаш. В което това е филма, в който са повечето хора, за съжаление. Абсолютно рад. И ти какво промени? Ами, разделихме се с него, това отне почти година. Да, то така структура и клиенти и бизнес. Трудно. Нали, така доста не сме имали никакви проблеми и спорове, просто знаехме, че вече сме, че трябва да разделим нещата. Всичко, просто офиса, аз даже квартирата в Лозенец напуснах тогава, бях там, не знам, много години. Да. Нали, имаше много история това място и реално напуснах живота си тук с приятелката ми. Взехме на посочни за Южна Америка, за Ушуая. Най-южния град в света, нали, най-южната точка. И оттам имах план да пропътуваме през цяла Южна Америка до, нали, вече до Венецуела или евентуално до Коста Рика. Нямах идея за крайна цел. Въпросът беше да се движим нагоре през Патагония, Анди и така нататък. Жестоко. Да обикараме. Направихме го, оставихме всичко, нали, заминахме и удари COVID. Това е COVID. В Южна Америка. Да, да. Аз спомням, че списахме някакви неща, ти ми каза тогава. И какво? Да. Нищо. Паузира ви се трип. Поживяхме малко там и се върнахме. Колко време бяхте там? 2 месеца май или нещо. Да, нещо. И после към България. Да. Докато се отворят границите горе-долу. То беше много трудно. Да кажем, че понеже летяхме през Сао Пауло, поне на няколко пъти се опитахме да букваме полети към България, всичко се канцелираше. Много компании ми дължаха пари, нали, години. И в крайна сметка успяхме да се качим на някакъв самолет, дори беше трудно да стигнем до самолета, но това е отделен въпрос. От най-голямото летище в Южна Америка, от най-голямото летище в Южна Америка, от най-големия град, нали, от Сао Пауло, на огромните табла имаше само 4 полета, 2 от които бяха кенсел, другите 2, един беше към Хюстън, другия към Амстердам, нашия, и излетяхме, човек, и беше много такова... Освобождаващо. Много освобождаващо, макар че в Бразилия си живеехме добре. Особено по това време можеше да хъсълваш за найеми, понеже нямаше туристи. Да. Бяхме някакви вили, човек, някакъв апартамент в кондоминиум, с басейн, с фитнес, с всичко. За 30 лева на вечер, примерно. Нали? Много, много добре беше. Но просто имаше една несигурност и хората в магазината гледат само си болен, нали, понеже по това време не се знаеш COVID какво е. Да. И, нали, гледаха на туристите по-странно. Да. Искахме да се приберем, просто знаем, че сме си тук, защото не се знаеш колко време ще продължи все пак.
Сега някакви планове имате ли да го подновите това нещо? О, да, със сигурност. Но би бил голям проект. Нали, той тогава мислихме да пътуваме повече от половин година. Сега не съм планирал кога и как. За момента има доста така малки пътувания. И някакви други идеи за, да, за номадство в Европа основно. Да. Поне за тази година. Да. Жестоко. Стискам палци, ще следя къде пътуваш, ще черпа вдъхновение и информация, къде може и аз. Защото това, което каза, много ми хареса, че повечето хора са, да кажем, приковани от работа, която не им позволява лайфстайла, който искат, и съобразяват живота си с работата, вместо да съобразят работата за живота си. Има една книга Company of One, се казва, на Пол Чарвис ли беше. Аз я дадах на един приятел, той също така Марто да я чете. Марто, като я прочетеш, е върнеш. И той точно това обяснява там. Примерно счетоводител е, работи 6 месеца от годината. Така си е подредил нещата, че той не е един човек, не е фриленсър. Той има партньори. Но е компания, движена от един човек. И си ги подрежда нещата така, че има целеви доход, който ако го постигне за 6 месеца, той не е алчен. Разпределя се така, че да има и за там пенсиониране и спестяване, и да поживее следващите 6 месеца от годината. Не е нужно да се пръска да харчи, ще живее скромно, но почти няма да работи. Или ще работи 3 месеца, ще има отпуск и така нататък. Ти някаква такава структура ли създаваш и се опитваш да създадеш в момента, или как, или просто си фриленсваш, или създаваш ли различни стримове на доход, които да те подкрепят? Каква ти е идеологията и стратегията? Ами има в момента няколко стрима, повече са work in progress. Да. Нали, да кажем, че се развиват. Тази година по-скоро мисля да отделя време на това. Миналата година беше последния такъв тестов период на формата на Kickflip, защото през последните 3-4 години тествах различни начини на работа и исках да видя кое би работило най-добре и за, нали, от гледна точка на бизнес и от гледна точка на натоварване за мен, защото, нали, примерно това да движиш 10 проекта, макар и с хора, които са отговорни, нали, са примерно фриленсъри или, нали, или се водят от твой екип, няма значение да движиш, да, 10 проекта, да комуникираш, да ги следиш с клиенти, с дизайнери. Не е лесна работа. Не е лесна. Не е никак лесна. Отворени едновременно проекта с клиенти. Да. Аз да кажем, че мисля, че рекордът ми е 19. Това беше. Стига. 2016 година, сигурно. 2015, не знам. Много проекти. И те са отворени, някои са в пауза, други. Да, лудница. Да. Като цяло. Така че съм виждал и двете страни на монетата. И в момента предпочитам да работя по едно нещо. Нали, не казвам, че дългосрочно само по едно. Може да е по едно нещо днес. Нали, поне да знаеш, че имаш едно нещо завършене днес. Не да, да се опитваш да се разкъсваш, защото този стрес вреди повече от всичко останало. Да. Да, така. Опитвам се да си докарам стрес-фри среда. Стрес-фри среда, според теб възможно ли е? На 100% сигурност не. То стрес е здравословен до някаква степен. Да. Нали, дори ако тръгнем да обсъждаме Wim Hof, cold showers и прочее, стресът е полезен за тялото. Обаче има различни видове стрес. Този, който е супер фейк, изкуствен, и то от някакви или лични очаквания, или примерно приоритети, чужди приоритети, които, да, дори не са фатални в някакъв случай. Ние, да, не сме спешно отделени, човек. Нали? Не трябва да се пресираме толкова, да се стресираме за някакви имейли или някакви малки неща. Дали ще стане днес или утре, сме живи и здрави. Имаш пред за клиентските прищявки най-вече, някакви такива работи. Да, и то всичко е въпрос на комуникация, нали? Никой не е перфектен, въпрос е да се намери, нали, добър изход, без хората да се стресират, нали, и от двете страни. Как да стане това? Как да стане? С комуникация. Особено, как се оправиш с някой напорист клиент, който
е така днеска от нищото ти цъфа в 11 часа и ти казва да се чуем набързо след обяда. Пък ти днеска си отделил да правиш тотално други неща, примерно. Обаче не се научил да казваш не още. Или аз мога си отговорих на въпроса, Дейво. Но ти как се оправиш? Казвам не. Аз дори нали, сега примерно прекратих работа с един клиент, защото видях, че е напористно. Да. Тоест не уважава личните граници, професионалните. Ми, не съм казал, че сме стигнали до там, но видях, че е способен да го направи. Ще стане. Да, рано или късно и реших да прекратя, докато е време. Да, уважавам това, аз също съм го правил. Защото има... Проблемът е понякога като... Примерно този клиент ти е... Нали, нямаш 19 отворени проекта. Нали, не казвам, че винаги човек има по толкова, но като ти е важен клиента за финансов стрим, нали? Как взимаш решението сега да се откажеш от него? Това е трудно според. Беше важен. Беше важен. Да. Но все пак го махна. Да, защото здравето ми е по-важно. Exactly. Exactly. Нищо, той няма да ми върне това време. Да, колкото и пари да ти яде. Колкото и маржин профит да направиш. Mm-hmm. Това е идеологията и срам, че я казваш. И не само, че я казвам, и че имаш топките да го правиш. Защото много фриленсъри ги нямат, човек. Аз също понякога дълго време съм търпял недобро отношение или недобро заплащане, само защото съкън сега да не изтърва клиента. Булшит. Веднага в момента, в който го махнеш, ще появя друга възможност. Или да не, веднага, ако работиш, ще се появи. Да. Аз видях, че на сайта ти, твой личен сайт, който е много готин също така, зарежда с твоята снимка, анимирана. Да. Или... Тоест илюстрация. Да. Не знам дали е от Artificial Intelligence. AI, да. Така ли? Да, да. разбира се. Какво си ползвал това? Как беше? На Midjourney, да. Да, Midjourney. Много съм зле семената понякога. Но там пише, че 98% беше от клиентите са ти... Дори всички. Този процент го сложих просто за да има някакво дискрепенеш и да не кажа, че... Иначе да, всички са от препоръка. Всичко е реферал. Аз не съм качвал нищо, примерно в Дрибъл от колко години, от 2018-та. Да. Аз дори нямам Инстаграм за дизайн. Мисля, да, човек. Как станаха нещата? Просто много отрано почна да вършиш качествена работа и с колегите от, с Кикли правихте неща. Още ти в дизайна нещата каза още, че 2013-та всъщност малко хора са били позиционирали като UX, UI студио в България въобще. Да. Заради това ли? Или как се го обясняваш ти? Ами по-скоро, защото съм малко хибриден дизайнер, не съм само дизайнер, аз даже започнах от фронтенд. Така, така. Така че, примерно 2008 година, когато повечето хора, нали, които в момент са предполагам в индустрията, много от хората, може да не са се занимавали още с това, вече имах няколко сайта, нали, които аз бях накодил. Сериозно? Тоест ти пишеш и код? Да, с 2008 започнах работа като дизайнер, веб дизайнер и девелопер. Те тогава бяха заедно нещата още. Да. И всъщност до 2012 всичките сайтове, които бях дизайнвал, аз ги кодих. Oh, така shit. Че всичките стотина проекта в портфолиото ми до този момент бяха... Стотина проекта? Бяха безупречни. В смисъл, аз знаех, че съм дал каквото мога от себе си да изпипам всяко на бутонче, меню, всичко. Имах си фреймворк за писане на код, нали. Дори някои сайтове още са лайф от тези, което е интересно. Да. Сайта на FM Plus и на Radio Fresh са още лайф. И си правил сайта на Radio Fresh от 2009 година и са още с моя код. Най-вероятно нямат responsive дизайн. Да, това стах да проверя. Нямаше тогава, нямаше responsive дизайн. Ай, няма да гледам. Да кажем, че тогава имах късмета да попадна в малък екип, в който научих много. Ако някой слушал там, Иво, Деси, Симо, поздрави. И всички останали. Като цяло много неща научих. И да, бях способен да хвана един проект и да го изкарам целия. Тоест да изкарам нещо, което нали, цяло веб агенция би изкарала. По принцип да. Да, и така. И като цяло тогава продължих да ги развивам тези умения. И това отвори вратите към UX-а, защото повечето дизайнери, които са визуални, те дори нямат принципите в главата, как биха написали това нещо като код. Аз това го имам готово, нали, което автоматично ми помогна да влезне не само в ролята на
на девелопър, нали, да комуникирам това към девелоперите, да им помогна, да знам, че дизайна може да бъде имплементиран, нали, че не хвърлям някакви рандом елементи, да имам точно ясна идея как може да изпълни. И също от гледна точка на потребителите, какво би работило просто. Това не знам, някакси ми се отдаваше. Жестоко. Много яко. И това most probably, ама ти си работил тогава може повече с български клиенти, може би? Основно с български, да. Докато сега отношението български-чужди, какво е? Да кажем, че винаги има българска връзка в повече случаи. А, окей, някой, който познава някой... Да, и някакви външни фирми или дори от чуждестранни клиенти пак са... Не знам, често има българска връзка в нещата. Насякъде сме в нещата. Да, да. Но това е смисъл такъв да изградиш мрежа и достатъчно. Защото това е маркетинг от остана, остава в дигиталното пространство. Mm-hmm. Ти това си направил според мен и е много трудно да се направи, нали? За да не си качваш портфолио и да не правиш реклами или да се промотираш по някакъв начин, пък постоянно да имаш запитвания. То това е мечтата на всеки професионалист. Не, поправи ме ако греша, не знам. Така че звучи много яко, евала. И доколкото разбирам сега цялото това нещо, създавате нова платформа, в която ще могат дизайн професионалисти и по-джуниор лео, или така да кажем, хора да получават менторство. Да. Правилно ли разбирам? Да. Би ли разказал повече за перспектива, нали така се казва? Аз от години организирам дизайн събития в София, просто съм си социален drinks. Човек, да. Да кажем, че преди това съм вдигал страшни партита. За рожден ден съм вдигал парти над 200 човека, така че в въпросния апартамент в Лозен сме се събирали над 100. по нова година и рождени дни. Съседите сте обичали? Не знам. Не сме си говорили с тях за това. По-море! Но да кажем, че винаги така съм обичал да събирам хората, контактен човек съм. Може би като малък бях повече интроверт и в някакъв момент иска да се отворя повече към хората и да стана по-социален и по-любопитен. Като малък дори много зеквах. Все още зеквам понякога, така че ако... така имам желание да събирам хората и да ги запознавам, нали, по този начин, дори както си говорихме за комисионни. Да. За мен би било удоволствие, ако мога да свържа един клиент или човек, който има нужда от нещо с човек, който може да му помогне, дори да не взема нищо, защото знам, че и от двете страни тези хора биха ме потърсили отново за каквото и да било. Нали, аз вярвам, че ако вършиш добро, нали, то ще се върне. Да. По същия начин реших, че на мен ми е адски трудно да си намеря дизайнери, с които да работя. Да кажем, че съм пробвал с много хора и много често, дори като видиш портфолио, дори да има портфолио, то не е реалистично на това, което можеш да очакваш от човека, като го вкараш в реален проект. И понеже всеки търси дизайнери и всъщност има една голяма нужда от такива кадри, не само за мен, и за клиентите, за проекти, за фирми, реших, че трябва да вляза там в тази ниша. Аз даже това го имах като идея преди години, просто чак сега събрах кураж да премахна повече си ангажименти и да се фокусирам върху това. Да. И така, идеята ми е просто да помогна на хора да ги развия професионално в процес на това да им намирам работа, защото аз мога да им помогна да си намерят както и фултайм, така и някакви проекти, по които да работят. Но въпросът е, че ако се опознаем, нали, аз мога да ги менторствам, да им помогна да се развиват, ще знам много по-ясно на какво са способни и с какъв клиент мога да ги свържа, така че да управлявам очакванията от двете страни. Да. Да им помогна да си определят рейта, нали, и също и клиента да знае реално за какво си плаща, да им помогна да се позиционират, да направят примерно портфолио или проекти, които ясно ще покажат какви са им силните страни. И така, реално да им помогна да си намерят пътя към това, което аз съм направил като фреймворк. И това ще го направиш с перспектива. Да.
Как точно? Екип ли сте? Как ще се случват нещата? В момента има лендинг страница, която човек може да се сабскрайбне, но ти сам каза, че предстои да има малко повече информация онлайн. Да, лендинг страницата я вдигнах от буса в Padawan, така че има работа по нея. Може би докато излезе подкаст, ще съм добавил още няколко секции. Да. Така ще вкарам малко повече конкретика в това, което получават хората, но имаме доста голям план за напред, амбициозен, има много идеи, много неща могат да се направят реално. Където и да пипнеш, има работа. Да. По-скоро ще се води по хората. Нали, на мен важното ми е също този subscription, защото основният модел за комьюнити ще бъде subscription based, да дам стойност на всеки човек. Нали, това е най-важното. Тоест малко по-къстъм ще е там. Така, смисъл, такъв, началото, да, итеративно. Не искам да бъде някакво планирано за 6 месеца напред. Да. То е планирано в момента за 2 месеца напред. Смисъл да започнем, да видим как е, да получим фидбек и да всъщност да дадем на хората това, от което имат нужда. Защото ти каза, че на всеки искаш да помогнеш, т.е. няма да бъде сабскрайбваш се и то се енролва някакъв курс или там следваш някакви стъпки и всеки месец е едно и също за всеки, а ще имаш менторски срещи, примерно, или някакви такива неща, или one-to-one сесии, или как? В началото ще бъдат общи, да кажем, че за мен не е рентабилно да правя коучинг сесии на всички. Да. Нали, ще има най-вероятно в някакъв момент по-скъп коучинг пакет, който, нали, ще включва повече от моето време, което си е one-on-one. Но чисто аз синхронно, аз винаги съм отворен, ако някой ми пише за обратна връзка, аз в повече случаи ще им помогна, нали? Да. И идеята е това да го вкараме в един продукт, в един пайплайн, в който, нали, не само аз да помагам на хората, ми и всички си помагат. И аз по начина, по който примерно помагам, давам обратна връзка на останалите хора и другите да се учат, малко като споделена терапия, нали? Защото много често чуждите проблеми са и твои проблеми. И ако е в изолация, няма да получиш толкова, колкото ако е групово. Да, малко като workshop, такъв, как да кажа, интерактивна игра. Да. Доколкото знам, workshop-ите приема на 7 години курсовете, които я продава, всички са такива. Имаш проект, по който работиш и благодарение на комьюнито, което се създава около това, всъщност предния гост на подкаста Василена Вълчанова разказа малко повече за един, който тя участвала. Нали, най-ценното ти е комьюнитито, което получаваш и менторството от топ, нали, професионалисти. Което много яко, че ти тук в България го създаваш сега. То ще е на английски, I guess. В смисъл, таргетът не са само български. По принцип, в началото е български. Да. Но материалите ще са на английски, защото едно е, че е трудно да ги преведеш повече термини. Да. Друго е, че хората трябва да научат английски. Нали, ние може да си комуникираме на български, да. Обаче дори самия факт, че нещата ще са на английски, може да ни помогне хората да научат английски, защото, нали, ако дори да искаш да работиш в България, за каквато и да е компания, ще трябва да говориш добър английски. Да, мен. Няма как. Има някакви хора, които могат да се противят на това и на употребата на чуждици и да превеждаме всичко на български, ама как се превежда UX, UI дизайн на български? Wireframe. Това е една от най-трудните думи за превод, което е основна в UX. Нали? Да. Аз не знам, не мога да... Ами, добре, значи, който не знае английски, да знае. Обзето това е положение. Практика. Работа. Дизайнът е много подходяща професия за дигитално номадство. Mm-hmm. Може би дизайн, програмиране, т.е. девелопер и някакъв, какво друго мога, диджитал маркетинг също става. А т.е. аз почнах да се разсъздавам, тук е баси подкаст водещия майн. Ако някой сега не слуша и се вика, то пичага Марто е много готино, но той е научил UX-а още там, той е динозавър вече в дизайна, за някой от младите, ето ни слуша по на 20. Нали, аз не съм дизайнер, не мога да бъда дизайнер, нещо друго. Какво би насочил някой, ако е привлечен от лайфстайла Digital Nomad, ама не иска да е дизайнер, не може да е дизайнер към... Какво да прави? Имаш един пост за Ikigai. Да, имам, да. Да, би го насочил към някаква методология да идентифицира всъщност какво му се прави в живота, защото
Не трябва да влизаш в професия или в работа, защото искаш да изкараш пари. Аз мисля, че това е най-грешното нещо. Нали? Трябва да правиш неща, които искаш, нали, генерално. И за съжаление, парите са необходими, особено ако искаш да си покриеш, нали, основни разходи или имаш приемо деца. И, нали, трудно е. Да. Но да кажем, че дори ако заделяш един час на ден да учиш, нали, нещата, които те движат напред към това, което искаш да правиш, след дори 3 години ще си доста по-близо, отколкото си сега. Така че да, Ikigai е добър метод, макар че предполагам на някои хора им е трудно да си го направят сами. Могат да видят. Мисля, че Крис До имаше едно видео за Ikigai, всъщност като workshop около един час. Има, да. На който помага на някакви хора да си го направят. И всъщност той начин, по който ги води, е доста, доста добър. Ако някой иска да си го направи, може да види видеото. Мисля, че беше практично. Другото имаше една книга, не се сещам на кой беше, Finding Your Element, което беше интересно. Знам на тази книга. Интересен метод. Интересен метод с упражнения и точно, точно като workshop, как всъщност да намериш това, в което си силен, нали, твой елемент. И беше яко, че примерно правиш различни упражнения през различните чаптери и примерно разписваш неща, групираш ги, отфетяваш ги, след това в други чаптери ги ползваш пак тях и ги групираш по различен начин и с други неща. Тоест е нещо като такъв workshop за кариерно развитие. Книга дневник. Кариерно ориентиране. Да. Той май имаше и TED Talk, това печага, или друга книгата. Аз имам тази Ikigai, ето е тук, да се загледах, къде е. Тя е малко алабала, не е алабала, ами не е философско. И това, което ти каза в дизайна на щата, защото ти там заговори за Ikigai, е, че в оригиналната концепция кръгчето с парите липсва всъщност. Нали? Да. Всъщност, много интересно как ние сме единствените животни на тази планета, дето само за да оцелеят, им трябват пари. Само за да не умреш ти трябват пари. За да едеш и да съществуваш. То затова и в топлите страни е малко по-лесно, защото и ги обвиняват, че са мразеливи, аз като бях в Занзибар точно. То е 26 градуса по цяла година. Една землянка ти стига и да ходиш на лов за риба. Дацет, базовото ти оцеляване и здравословно състояние е гарантирано по този начин. Докато ако си в Скандинавието, ти само за да не умреш от студ, трябва да си построиш къща и да запалиш огън. Интересно е. Интересно е. А ти на това ще ги учиш ли в перспектива хората, как да си искат пари и да говорят за пари? Да. Крис До много говори за това. Да. Крис До говори за това, но той играе в друга лига. Друга лига, нали? Въпросът е, че, нали, да кажем, Крис До може да мотивира млади дизайнери и джуниори, но той може да помогне повече на хора, примерно като мен, които да искат изведнъж, нали, агентството им да порасна от примерно 200 хиляди до 2 милиона или да, 10 милиона. Нали? Да. Той по-скоро говори за по-high level agency work, да, или, нали, по-advanced фриленсери. Да. Така че трябва да стъпим на земята. Нали? И най-вече трябва да влезеш в конкретен проект, защото, нали, за хора, които примерно са в перспектива, те ако кажат, имам, е тук запитвам от този клиент, мога директно да го покажат, може да обсъждаме, да им помогна да пишат. Това е супер ценно, мен. Тоест, директно да с проекта, в смисъл директно с този казус, да им помогна да го спечелят от моята гледна точка, което е безценно, нали, той. Крис До няма време да го направи това в момента. Не, той прави ролеви игри там, но той е... Да, прав си, да. Въпреки, друга че лига. Само неговите видеа на мен са ми помогнали като не супер адванс, а фриленсър да, как да кажа, да успея да дигна рейт или да си създам... Просто да си създадеш правила, по които да работиш. Но си прав, че трябва поне да си опитен в труда си, нали, който вършиш до някаква степен. Нали. Да си сигурен, че вършиш качествена работа. Защото ти ако не вършиш качествена работа... Булшит. Булшит, брат. Булшит. Останалото е да се опиташ да лъжеш хората, да взимаш повече пари. Нали. Това е. Това е, звучи супер интересно, защото това вече е менторство, което ти казваш. Ами сигурно ще срещнеш с предизвикателство с това да отговаряш на всички. Надявам се да срещнеш това предизвикателство да отговаря. Тоест да има твърде много запитвания.
В момента имаш ли партньори, които ти помагат за това нещо? В момента нали, ще го задвижим само аз и приятелката ми, да, ние работим заедно. С която ти също и работиш. Да, работим, пътуваме, като цяло сме си партия. Тя прави целият брандинг, illustration, creative work в Kickflip. Mm. Нали, аз съм повече по стратеги и по интерактивните неща UX-а. Така че сме си страшна партия и ние реално ще го задвижим това заедно. И вече, когато имаме способност, бюджет, възможност да включим други хора, искам да ги включим, нали, не очаквам да. Хора да работят за без пари, честно казвам. И за това всъщност идеята е да това нещо да се развие в бизнес, защото дори след 5 години може да дори да имаме някакъв спейс, да имаме постоянно въркшопи, семинари, да имаме и 10 човека екип, който си работи само по това. Да се развие като фирма. Да, както каза, има много неща, които могат да се случат. Mm-hmm. Място има. И желание има. Има и търсене. Има и търсене, да. Това ще да кажа. Няма кой знае колко добри алтернативи сякаш на пазара. Има някакви, но не знам. Сигурно университетите и конвенционалното образование, ако така се нарича, не са това, което имат нужда младите професионалисти. Да, има курсове. Може да научиш Figma, може да научиш Framer, Webflow, whatever. Да. Може да научиш техническите знания, но то най-важно е да ги прилагаш на практика нещата. Да. Там обикновено се чупат нещата, защото окей, ти можеш да изкараш един курс, но като ти влезе проект, нали, и всъщност имаш нужда от това някой да се портне, ако нямаш ментор или такъв тип комьюнити, с което да разрешиш предизвикателствата, много по-вероятно да сгрешиш, да се мъчиш примерно няколко месеца за проект, който може и да не си струва това, което си оферирал за него. Да. А може да не го спечелиш изобщо. Тоест да разбирам, че ще се фокусирате на soft skills и business skills, така да се каже. Тоест да си прайсваш работата добре, да комуникираш с клиентите добре, да се подсигуряваш. Да, като цяло това, защото повечето други неща, примерно техническите, мислили сме си да направим такива курсове, но такива има. И да. Аз дори да направя някой, той ще бъде добър, но има още стотици добри. Аз мога просто да насоча дизайнера към този курс, той си го вземе и да си говорим пак. Нали? Да, да си говорим пак. Това е така по-лесният начин за момент. Не може да свършим всичко. Да. А на теб липсало ли те да има такива курсове, когато ти си прохождал, така да се каже? Тогава, не знам, нямаше нищо в YouTube, човек. Ние използвахме VBox тогава. Фак, да. Нямаше YouTube. 2008, какво? Не, то имало YouTube, но спомням си, че тогава в VBox гледахме видеа и пращахме. Да. Мисля, че в YouTube не можеха да се качват клипове, имаше още някакъв restriction, copyright и нали, имаше много по-малко, примерно, музикални клипове и неща, които зашерваш. Да. Друго време беше. Сега в YouTube има всичко. То по-скоро сега проблема. Не, имаше в YouTube, имаше, защото там имах плейлист с някакви скейт видеа. Имаше. А да, ти, да, с скейт. Ти YouTube канал създал ли си? Май по-на време качи някакво видео, нали? Ох, имам един с две монтирани видеа, три, но се каня. Честно казвам, още не съм се приступил. Мислиш ли да го ползваш като платформа в някакъв момент? Особено като създадеш перспектива да, как да кажа, да си изграждаш комьюнити, да даваш стойност по някакъв начин или да си привличаш кадри, клиенти. Да. Планирал ли си? Да, но планирал по-скоро е в списка, нали? Не бих казал, че още е вложено в плановете. Някакси много неща има завършене и това да поддържаш няколко социални мрежи е фултайм джоб. Човек, това хората не го осъзнават някакси. Е, той е качил някакво клипче тук Марто от Филипините, много яко. А, инфлуенсъри, да. Брат, ти за един шибан рил понякога трябва да работиш цял ден и никой не ти плаща. Факи никой и накрая алгоритъма решава да ти го заебе някъде и така. Днес качих един рил. Да? Има 0 вюта, човек. Вече минаха 5 часа. Сериозно ли? Аз имам 2500 фолуера. Да. Дори влезнах през акаунта на Kickflip да видя дали ще ми излезе на хоумскрина. Нищо.
Не знам как работи алгоритъмът в момента, но... Ами алгоритъмът работи много странно. Всъщност скоро то, как се казваше на Инстаграм... как се казваше на Инстаграм CEO-то? Ей, брат, сложили съм изкоба на колата, бе, дай ба. Това за подкаста е супер. Защото си спряха... Пуснах с телефона самолетен режим и забравих, че съм с колата. Нищо де. Продължаваме. Алгоритъма... О, имаш едно вю. Окей. Okay. Това е от аккаунта на Kickflip. Е, сега трябва да стана 2, защото и аз го видях. Това е много странно. Това вю, аз го направих. Не знам какво се случва, човек. Как се чувстваш? Аз така като гледам, си играл доста с монтажа. Еми... I don't give a fuck, човек. Защо трябва да живеем за Instagram и Facebook и за тъпите алгоритми? Често казвам, аз съм го направил това видео и му се кефя. Може би трябва да го репостна, не знам. Нали, защото все пак искам да го видят някакви хора. Но накрая дали не ми пука. Нали? Аз това специално не е нещо, което е обвързано с монетизация. Но си представи, че имаш кампания. Искаш нещо да стигне до хората. И нали, ние дори пуснахме едно видео през канала на Kickflip за процес. Има някакви 10 лайка, примерно. Нали? Да. Какво се случва изобщо в тези мрежи? И... Защо изобщо трябва да ни пука? Защо трябва да ни пука? Е добрият въпрос. И аз това се мисля, просто понякога, както ти каза, защото аз работя с клиенти, които искат да им правим съдържание за социал медиа. Mm-hmm. Или пък да гръмнем в социал медиа по някакъв начин. И за тия хора е важно това. Или пък аз искам да промотирам труда си. И аз лично съм се отказал малко от гледания, обаче е факт, че те продават. И сега проблемът е като един млад творец се вманиачи по това да качва и да следи гледанията. Сега някакси, някой ще каже, то пичага сега Марто е, говори тя не става, ама примерно той вече е утвърден професионалист и клиентите го търсят, ами мен като никой не ме знае, какво да правя? Искам да имам гледания в Инстаграм, че да ме научат някакви клиенти. Примерно. Ето ти аргумент. Аз нямам Instagram акаунт за дизайн. Съответно, дори акаунта ми в Instagram за снимки, клипчета. Примерно, тая е една от последните снимки от Исландия отгоре. Топ шот на един от водопадите с леда. Та е една черна снимка. Аз понеже в Instagram от настройки съм си скрил всички лайкове. Аз не виждам на никой броя лайкове. Така ли? Включително и моите. Нали, освен ако не го цъкна. Моите също са скрити с другите. Тази снимка има 25 лайка, човек. Така ли? Да. А ти си цъкнал да видиш? Да, просто... Хората, които гледат, за хората, които слушат, той изглежда като абстрактна картина някаква. И супер красиво. И аз, примерно, се отказах от това да добавям хаштагове, да мешам 10 акаунта и да играя тази игра на, не знам, да преследваш някакъв експожър, което всичко е изкуствено. Ти, примерно, като добавиш хаштагове, да кажем, че ще се накачулят още 50 бота на снимката да е лайкнат, обаче на края на деня аз съм доволен. Аз съм доволен от тази снимка. Беше много приятно да летя над водопада и да го снимам по този начин. И си харесвам работата, харесвам и да е на профила ми, няма значение колко лайка има. И за това и съм ги скрил, защото не искам това да бъде фактор, дали някой би я харесал или не. Това е за всичко, което правим, мисля, че трябва да е, това да е фактор. Нали, аз нямам някакъв супер развит социален канал. В някакъв момент във Facebook имах голям тракшън, вече дори си бях качил една снимка от Намибия. Да кажем, че събрал около 30 лайка. Майка ми си сподели на стената някакъв от тези колажи, които, нали, които жените в България си сподели някакъв колаж с всякаквите неща. Човек 150 лайка. Да, да. Така че, нали... Фейсбук вече е друго нещо. Моята майка се шерва с... Той е за майките. Да, картички с кафето сутрин и... Пръсва панера. Пръсва, да. Да. И аз вече просто не обръщам внимание на тези Vanity Metrics, както се нарича. Vanity Metrics е ключовото, да.
така е, аз в момента, в който спрях да обръщам внимание, по едно време обръщах да ти кажа, исках да развия, сега прямо важно ми е подкаста да събира някакви адекватни гледания, за да знам, че нали, гостите се чувстват добре, че са дошли, че давам някаква стойност, защото на края на деня сега ако произвеждам маси и никой не си купи маса, значи нещо не е както трябва. Ако правя подкаст, никой не го слуша, значи пак нещо не е както трябва. И това ми показва, че има нещо. Въпреки, че най-слушаните и най-стойностни епизоди различно е. Сега, може би един от най-слушаните ми, той също е доста стойностен. Но те всички са стойностни. Мисълта ми е, че понякога трябва. Но в друг случай няма смисъл да се фокусираме, защото аз по едно време стигнах, почнах да направих един риел, просто имах огромна нужда да създам такъв тип контент. Сторителинг, да има някаква кинематография. За, буквално за кеф за себе си го направих. Имах някаква вътрешна нужда да го създам това нещо и да си покажа уменията и да ги подобрявам. Аз не мисля, че имам някакви кой знаки умения. Но когато го направих това нещо искрено на 100%, без да обяснявам, братле, не дей, не трябва да ти пука, ами наистина не ми пукаше, тогава се случи, че хората кликнаха с това нещо. И то получи гледания много повече от другите. Което е много интересно, нали, в крайна сметка. Но някакви такива спайкове на алгоритъма, сега да изкачил нещо и за 5 часа да има 2 гледания, просто е факин техническа... Ма те са от мен и от тебе? Да. Което значи, никой от 2500 човека някъде във фида ти не го е видял. Което значи, че те си правят ташак с нас буквално. А има толкова много юзери вече, че то направо толкова много контент има всеки ден. Че не. Fear of missing out. Доста силен тригър за това да бъдем там и да създаваме. Ти като пътуваш, така правиш ли си някакви паузи да не ползваш социал медиа? Имаш ли някаква така практика? Да, виж, че последните ми 5 поста са от последната половин година. Не бих казал, че поствам супер често. Понякога ги нареждам, използвам Later. Даже в момента в Later са ми наредени над 50 поста. Сериозен ли си? Аз буквално аз мога да тръгна и да ги пускам всеки ден на конвейер. Да. Просто нямам цел. Мисля, защо да го правя? Аз съм хепи с тези снимки, никой не ги е виждал още. Да. И просто някой ден, ако искам да споделя някой приема това видео, да. Нали, просто го споделям с желанието да го покажа на някой, да го види и да го споделим. Нали, аз нямам, да кажем, бизнес цел да развивам този Instagram, за да ставам travel influencer или нещо от този сорт. Така че желанието ми да трупам фолуари и някакъв attention, по-скоро го няма. Аз имам желание хората, които ме следват, да виждат интересни неща, да бъдат вдъхновени и съответно, както и ти, като правиш подкаста, ти като даваш стойност, като някой влезе и види нещата ти, нали, слуша подкаст, той ще реши дали да те последва или не. Да. И той ще се запише. Важно е хората, които влизат, да виждат стойност, нали, те ще се запишат, а не приемано да се опиташ да го бутнеш, да стигнеш до супер много хора, от които да речем много по-малък, за много по-малък процент от тях ще е релевантно и ще се запишат. Но това си е философията на Увей, ако знеш. Не, разкажи ми. Effortless Action. Разкажи ми, не знам. Брус Ли, ако си чувал. Да, така известният цитат Be Like Water. Да. Нали, идеята е, че трябва да се отпуснеш по течението. Идеята е за Effortless Action, че водата реално, нали, си има едно течение и макар че е най-мекият елемент, тя примерно се движи покрай скалите, влиза в пукнатини и с времето тя оформя скалите реално. Така е. А тя е най-мекият елемент и оформя най-твърдия. И това, че понякога трябва да се отпуснеш по течението, а не да се опитваш да плуваш срещу него или да се засилваш по него, защото Вселената си знае, нали, пътя и нещата си се движат по начин, по който си се движат, да. И понякога просто трябва да правиш това, което ти се прави, да си влезеш в flow state-а, да работиш по нещата, които искаш, да ги правиш по начин, по който искаш и всичко ще си намери пътя. Нали? Аз вярвам, че така работят нещата по-добре, отколкото да се пресираш, да се претоварваш. Тогава има много по-голям риск, нали, примерно да си докараш някоя болест или
или да речем да сгрешиш нещо, да счупиш нещо, отколкото ако просто се отпуснеш и работиш спокойно и внимателно. Да, така е. Въпреки, че понякога ми се струва малко твърде романтична тази идея, как просто има флоу, не се напъваш, те нещата стават. Макар че аз самия имам много примери, че се случва това. И все пак някакси не човърка от нещо понякога, че трябва да има и ти да ги, нали, и ти да гребеш по някога. Може би истината е да гребеш по течението, а не срещу него. Точно да. И то не не се така насилваш. Да, да. Не се пушваш много, защото бърнаваш после. Да, за съжаление имам тая тенденция аз с спринта. И мога да го опиша като усещането да изпиеш 3 еспресота без да пиеш вода в рамките на 1 час. И ти идва едно при повдигане на нервната система, едно пресъхване на устата и една болка е тук отстрани отзад в главата. Аз така го описвам. Докато ако пиеш едно еспресо и 600 мл вода и закусиш обилно, тогава хем си дал power, хем нещата се случват с малко повече спокойствие. Какви метафори, брат, измислих направо, феноменално. Но мисълта ми е, че ми харесва, че окажеш. Винаги имам нужда някой да ми окаже. Най-гледаният епизод до сега с Ванеса Виденова, която занимава астрология. Тя спрямо моята зодия, нали, разбира се, ми каза тия неща. Я викам, те. Често ми оказват хората, от които са в близкото ми обкръжение. Така. Аз трудно слушам. Това е проблем. Ти как си с слушането и градивната критика? Всеки ден се опитвам да ставам все по-добър слушател. Така ли? Да, те много. Повече хора слушаме с, нали, с желанието да отговорим просто. И аз просто се старая да слушам хората до край. Нали, не винаги ми се получава. Много често се връщам към към този така енергичен тинейджер, който иска да отговори, но в крайна сметка трябва да пораснем и да се научим да получаваме мъдрост от другите хора. От всеки има какво да научиш. Да, аз затова го правя подкаста, да се науча да слушам. Има някакъв прогрес. Казаха ми да казвам по-малко пъти да в подкаста, докато хората говорят. Просто съм много игър, такъв, когато някой казва нещо яко и аз съм такъв да. Ти не си ли мислил да направиш един подкаст за дизайн? Защо да го правя, вече го има? Точно така. Design of Things. Аз не смятам, че аз мога да направя нещо по-добре от друг, просто защото, нали, съм аз, може да е вярно, обаче защо да правя нещо, което е правено, да. Като мога да го съпортна. И аз, нали, ги съпортвам напълно, много, много добре се развиват, много яки гости. Си бил 2 пъти там? Да. Един от 4-мата души, които са повторили, нали така? Като цяло аз съм доста съпортив към всякакви инициативи и за мен думата конкуренция, нали, трябва да има конкуренция, но по-скоро аз виждам колаборация навсякъде и това е доста по-разумния път към по-добър живот. Да, ти си пейтрени на моя подкаст, което, нали, първо за което съм благодарен, второ слушателите могат да се включат и те, ако искат. И като кажеш, това много ми хареса, че си повече за колаборация, отколкото конкуренция. Затова ли създаде тази флат структура в Kickflip? Да, то дори преди, нали, самата идея на агенцията и това да продаваш проекти, нали, да правиш пари от маргина, евентуално да продаваш скъпи проекти и да наемаш дизайнери, които да работят за по-малко пари, нали, ефективно да печелиш от тази разлика, не ми харесваше като идея. Някакси не резонираше с това, което искам аз да правя и реално с хората, с които всеки ден. Те не че си имали малки заплати, обаче ти в крайна сметка трябва да спечелиш точно тази разлика, което на мен... Да, те така работят агенциите. Не ми звучи като добър бизнес модел. Не е моето нещо. Направих го няколко години, видях сега, примерно, не правя такова нещо. Нали, като дойде клиент при мен и ми каже, окей, имам 30 000 евро бюджет, аз няма да му кажа, окей, взимам ти 30 и намирам дизайнер, който го прави за 5 и взимам останали 25.
ще му кажа, окей, ще намерим един дизайнер, да видим дизайнера колко ще даде, дизайнера ще каже 5, аз ще му кажа за моите работи, ще ти взема 10-15, ще видим колко. Нали, да. Вече останалите пари могат да се ползват за нещо друго. Нали, той като има представа, всъщност и дизайнера, като има представа какво ще слуша, аз колко ще взема, от всички страни има едно доверие и всъщност знаеш на кой за какво му се плаща и знаеш от кой какво да очакваш, защото ако, примерно, аз съм взел въпросните 30 и аз съм отговарял на целия проект и нещо се издъни, аз ще го отнеса, нали? То по принцип затова взимаш и повече, защото си отговорен. То така става, а да. В другия случай аз съм бил напълно трансперант с всички, всеки знае какво получавам, ако нещо се издъни, аз ще му кажа, окей, той се издъни и има още 10, дай да оправим нещата. И... Тоест отговорността пада на изпълнителя по този начин. Отговорността е на всички. Споделена отговорност. По-скоро споделена. По-скоро ще се знае кой какво взима, кой за какво отговаря. И най-вече ще имаме способност да оправим нещата с комуникация, а не да се търсят по-скоро някакви правни решения, кое какво не е деливърнато или да. Някой се чувства недоволен. Да, това е, звучи като... Не знам, за мен по-добрия вариант да си казваш всичко и да работиш с прозрачност с всички хора. Да, защото наистина агенциите, повечето агенции работят някакъв рейшио, нали, на заплата и такова, и хонорар. 1:5 поне, примерно. Но нали, някой пък project менеджера, аккаунт менеджера, разходи за бизнеса, бла-бла-бла, всичко влиза в тая разлика. Нали? То, колкото и понякога да изглежда голяма, тя понякога не е толкова голяма, защото имаш много разходи в нея. Mm-hmm. И най-вече отговорността да свършиш работата. Но е хубаво, че си избрал такъв модел, да я знам. Щом работи за теб, значи работи. That's it. И звучи доста справедлив, в крайна сметка. Пък и сигурно клиентите са по-доволни. Да, и най-вече няма нито дизайнер има интерес, нито клиенти имат интерес да ме заобиколят. Нали? Да, това е аргумента. Да, всички знаем кой за какво работи, кой как работи. Ако клиент иска си работи директно с дизайнера, окей, тогава аз няма да имам отговорност какво да се чупи по проекта. Аз съм free. Но това е най-големия страх на българина. Аз съм си говорил с различни хора, които един ми беше казал, че няма да си наеме служител никога, защото ще му вземе клиентите и ще се направи негов бизнес. То рано или късно ще стане това. И аз викам, човек... Ако човек иска да се развива. Да, ти не може да спреш гората да се разлиства, или как ти казвам. Но всъщност, айде, ти си окей да те заобиколят, защото нали, ти няма се занимаваш, ако нещо се щупи, ама ти си намерил клиента, ти си намерил дизайнера, пък накрая да те прескочат и ти да останеш без работа, не е ли? Тъпо. Ще тъпо за тях. Така ли? Защото ще си затворят вратите към мен. Нали? Да. Аз съм уверен в това, което мога да им дам, така че... Тоест ти, добре, къде е твоята стойност, която те ще изгубят, без да звучи обидно по някакъв начин това, нали? Със сигурност няма да направят по-добре проекта без мен, отколкото с мен. Това е, нали, основното нещо. И другото е, че най-вероятно ще имат нужда от мен някой ден отново, така че... Да. Нали, ако, примерно, по някакъв начин не сме се разбрали или са... Макар че аз това им го казвам от самото начало, нали, нямаме договори да не работим директно с клиентите. Тоест, ако някой клиент иска да наеме някой от, нали, хората, с които работим, файн. Ти нямаш договор такива за неустойка или нещо? Няма такива, да. Няма за някакъв начин за конкурентна способност или това някой да вземе някой клиент. Всичко е на доверие. Нали, ако някой счупи доверието, спираме да работим заедно и готово. Няма... Не е край на света. Просто лошо за човека. Той, нали, си нарушава ценностите по този начин. Много хора бих казали, че това е сякаш непрофесионално такова отношение. Как ти се струва? Тоест, ако си... Опитвам се да аргументирам по някакъв начин, макар че до някъде ми харесва идеологията, ама и аз самия имам вътрешни спирачки. И в момента се чуда как точно да структурирам работата, която върша за клиенти. И ми е ценно това, което споделяш, но мисълта ми е, че ние
прескочихме в темата малко с отношението, но флат структурата позволява да бъде заобиколен, но, но теб не ти пука. Така да кажем. Да. Защото вярваш, че... Но ти май не само вярваш, но то ти се е доказало, че когато всичко е транспарант, когато си имате доверие и си помагате наистина, никой не иска да заобикаля, защото ти си ценен за него и той е ценен за теб. Правилно ли разбирам твоята идеология? Ами да, и в крайна сметка може би твърде много вярвам на хората. Това съм учувал, че твърде... реално винаги се стара да виждам доброто у хората. Генерално всеки си има, нали, някакви дертове. И... Бах ти дерт. Така се каже... Често казвам, за мен най-важното е да нямаме лоши отношения, да няма bad feelings, нали, да работим по така по начин, по който всички се чувстват добре. И това аз да чакам, да треперя на някакви проекти, как се случват и да микроменеджвам хора и да водя, нали, клиентски срещи, и за мен е загуба на време, защото живеем един живот, аз предпочитам да хайквам някъде, отколкото да занимавам с това. Често казвам, няма да ми се плати, ама в крайна сметка, както каза Боб и Орис, нали, не ни трябват супер много пари за да живеем. Аз мисля, че хората влизат в един луп, в който стават супер алчни. Нали, в България всичко над 5000 лева вече е добре. Смисъл, ти ако правиш 5000 лева, може да живееш добре. Супер добре, да. Може да изплащаш и кредити, нали, независимо дали имаш семейство или не, нали, 5000 лева вече и нагоре са окей, нали, те хората стигат 10-15 и дори има и тогава проблеми, явщност. Това е безкрайно, нали, това. Да, и аз в момента съм излезнал на това. Аз съм окей, примерно, ако правя 5000 на месец, да работя по един ден в седмицата, I'm happy. Нали, в момента да, нямам семейство, нямам да кажем деца, които издържам, и нямам кредити или нещо, което да ме дърпа назад, нещо по-сериозно. Обаче аз искам да живея добре, защото аз мога, не знам колко години ми остават. Мисъл, реално, ако е. Работиш здраво, примерно 20-30 години и живееш до пенсия, искаш някой ден да станеш, нали, милионер и богат, и визията ти е да стигнеш някъде, където дори не знаеш как ще се чувстваш, в крайна сметка те удари една кола и си чао. Нали? Да. И за какво си го правя това? Вместо си живееш живота. Да. Въпросът е да стигнем до там с един работен ден, седмица да правим по 5К, за да си живеем спокойно, нали? Защото това е доста трудно също. Нали? Има една граница, един минимум, който ако не го правиш, пък няма как. Ти се стресираш за базови неща тогава и то си е балмайката, не се живее по този начин. И е много интересно как, нали, сме единствените животни, май това оказах вече, стига съм повторял, които им трябва, ще има ни пари за да живеят, нали, да не умрат от глад. Те не че ни трябва, просто е бил по-лесният начин да разпределяме някакъв вид стойност или като цяло да търгуваме с нещо, без да го пренасяме, защото в началото са търгували, примерно, меч и брадва срещу една овца или, да, нали, нещо, обаче като искаш да търгуваш по-далечно и да пренасяш нещо, нали, тогава влизат в роля, нали, златните монети, т.е. продаваш нещо, после носиш това като разменна единица и вече в случая, за да стане по-лесно да ги пренасяме тези неща, и идват и банкнотите. Но идеята е, че това е някакъв начин на размеряне на стойност, която си е flow, мисля, това е енергията, си е течение, и според мен можеш да се докоснеш до него и да можеш да направиш пари. Нали, аз вярвам, че дори и хората, които говорят за, нали, примерно Джим Кери, пиши си чека и един милион идва, да, това е възможно, аз вярвам в тези неща, но не вярвам, че става от днес за утре, т.е. не е като някаква магия, ами трябва да по-скоро да си изградиш майндсета и визията как искаш да ги направиш и да работиш всеки ден по това. Реално начинът, по който живееш, и човек, който си, да бъде приравнен с тази визия, която имаш за тези пари, защото, нали, ти трябва да се движиш в тази посока. Независимо дали са 10 лева или 10 милиона, нали, трябва да предприемаш някакво действие, за да стигнеш там.
просто за 10 милиона са примерно няколко хиляди действия повече. Да. Но въпросът е да ги видиш тези стъпки, да се движиш натам. Как да видим стъпките, врат, обаче? Как да видим стъпките? Е, повече мислене, self-reflection. Трябва да знаеш точно какво искаш, какво искаш да правиш, какво искаш да бъдеш. Защото аз, да речем, в момента аз съм сигурен, че ще стана милионер. Не съм милионер, но аз съм уверен, аз съм напълно уверен в това, защото живея по начин, по който искам, работя това, което искам. Знам, че спокойно в момента, примерно, ако си отложа пътуванията и кажа, окей, ще работя здраво, аз знам, че мога да изкарам много пари за един месец. Въпросът е да намериш начин те да се надградят, т.е. парите, които имаш, да изкарват още пари. И това, нали, аз вече знам няколко начина да го направя и съм, нали, напълно спокоен, че това ще стане, но не искам да стане утре или след няколко месеца. По-скоро искам да се настроя с енергията, че нещата се случват и че съм щастлив с това, което имам и това, което правя. И те парите ще си дойдат. Докато ако винаги си представяш, че искаш да бъдеш милионер, ти винаги ще искаш да бъдеш милионер. Мисля, винаги ще живееш с една такава липса и чувство на недостатъчност, което е, нали, вредното нещо. Всъщност трябва да бъдем просто благодарни за това, което имаме и да... И така сме щастливи, да се радваме на живота, в крайна сметка. Това е важното. Този 1 милион няма да... Той ще се стопи, той ще се харчи. Даже съм сигурен, че ще се изхарчи доста бързо, особено с тези цени на имотите в момента. Да, ако да, някой да, ще вземе милион, ще каже... Два апартамента максимум. Два апартамента в София, да. Примерно. Но да, за мен по-скоро парите са някакво течение и влизат и излизат. Аз съм от хората, които са почнали с малко пари и съм закъсвал не малко пъти. Да кажем, дори нямам бройка, човек. Колко пъти си остава без пари? Да, няма такава бройка. Мисля, особено първите години в София. И да кажем, аз не съм от хората, които ще се обадят на мама да искат, защото, нали, дори аз изкарвах повече от нея тогава просто. Въпросът е на някаква дисциплина, нали, с финансите. И най-вече на това да, не знам, в крайна сметка да продължаваш напред, дори и да е трудно. Да. Кремиш и с кашкавал. Знаеш колко беше вкусно? Така. То си е много вкусно. Един кремиш с кашкавал, че на парти грила. Е, сега си взех една кремвиршка от една пекарна, брат. Беше 5 и нещо гурме кремвиршката. Wow. В смисъл. И не беше толкова вкусна, колкото от парти грила. Не, също да. Но майндсета, се радвам, че ми оказваш, защото аз също имам безброй пъти, в които съм оставал без пари. И в далечното, и в близкото минало, дори съм имал... То е много интересно. Как оставаш, почваш, бачкаш, попадаш на някакви места, случват ти се, малко се променяш, почваш дори да пестиш, да такова, и после пак стигаш до някакви места. Сега ти трябва да променяш патърни и работи, но мисълта ми е, че се радвам, че оказваш на мен в момента, защото аз знам, че ти ставаш милионер също. Щом го мислиш по този начин, това е начина за мен, нали? Не искам да бъда и тук ще се скъсам от търна. Просто аз също в момента виждам два начина за развитие, три, които знам, че ще станат и искам да ми се случат. И знам, че дългосрочно, ако отделя усилия всеки ден постепенни, постоянни дори с този подкаст, те неизбежно ще станат нещата. Просто е трудно това с спокойствието понякога и отдаването на флоа, нали? Да не бързаш да се случи това нещо. Както каза госта ми по предния епизод, нали? Той бързи успех не е много яко нещо, защото представи си да вземеш книжка и да те вкарат в Ферари, нали? Ти ще вземеш да се убиеш. Да. Колко примера има за никой милионер от лотарията, аз не знам да има лотариен милионер, който това богатство да го е направил нещо, освен да го е профукал. Имаш един пример за някакъв тук от едно село, докъзан лък май беше.
Спечелил, купил на цялото село кожен якита, човек. На другия ден пак си е в кръчмата и си пие от ефтината ракия, защото просто той съзнанието му това познава. Той това може, той на това се е обучил сам себе си. Той не вибрира на тази частота, на която да управлява повече стойност и да създава повече стойност. Мислиш ли? Аз така мисля. Да, сигурност. Просто в крайна сметка, за какво ти е този милион? Да, какво искаш да... Какво искаш да направиш този милион? За какво ти... Примерно в момента на мен ми харесва как живее човек. Аз всеки ден нали, се събуждам желание. Вярно, имам супер много задачи, супер много работа и прочее. Обаче, нали, стъпка по стъпка. Знам, че примерно ще ходя в Мадейра, знам, че след това ме чака друго пътуване. Знам, че примерно сега други ден ще се прибера до Ботевград, ще вия с семейството, родините. Имам приятели, нали, нали, здрав съм. Да. Мога да спортувам всичко. Реално, това са важните, неща. Нали. Този милион за мен с него и без него стига да живея както искам. Живота ми е пълноценен. Това е също за някакви хора. Според мен проблема е, че много хора нямат цял живот, нямат мисия. Да. И те си мислят, че едни пари ще им решат проблемите, докато имаме достатъчно примери, че това не е така. Мисля, парите са нищо в крайна сметка. Ти ако имаш много пари, нямаш приятели, или имаш много пари и нямаш здраве, нали, те... парите не струват нищо просто. На края на деня. И затова за мен, дори това да станеш милионер не е трудно. То ако който иде за 10 години, дали ще инвестира в имоти, дали в някакви от тези по-известните акции, те нещата растат. Нали, ти, ако си сложил в Амазон пари преди 10 години, сега да си изкарал много. Идеята е, че в която и от тези големите компании да сложиш, нали, някаква инвестиция, то дори глобалния фонд, не знам с колко се дигаше, 4% ли беше на година? 500, това ли ви взема? Да, колко беше. Anyway, дори там има растеж. И то това е компаунд. Нали, да. То се умножава всяка година. Тоест, това ако искаш нали, да си милионер, за 10 години е супер лесно. Просто стига да имаш някаква база да инвестираш, която да не я пипаш. Трябва да си вложиш. Еми, малко дисциплина, нали? То за какво работиш в крайна сметка. Ако искаш да станеш, нали, ти трябва да работиш по-просто. Не просто да чакаш да дойдат на готово и само да си изпиваш парите в бара. Не върват нещата. Да. Пишеш чека, слагаш го в портфела и почваш работа. Джим Кери едва ли нали, е чакал да дойдат. Участва в бая филми, май. Джим Кери доста е работил. Аз съм фен. Нова шантав, но ме кефи. Ти да обясни преди малко набързо и еволюцията на парите и как сме на фиатните пари, нали? От бартерна економика. Знаеш ли думата заплата? Между другото, фън факт. Думата заплата на английски salary, откъде идва? От думата soul. Защото... Си продаваш шат. Не, soul като salt. Като сон. Да? Защото... еволюцията на бартерната економика, нали, картофи за месо, това онова, в един момент, преди монетите, някакви стоки са се установили като добър медиум на размяна. И солта се оказало, че тя хем е ценна и полезна. Може би тогава в тия години по-трудно се е добивали, не съм сигурен. Нали? Хем е ценна и полезна, хем е лесна за пренасене. И... когато няма охладилници и всички тия неща, тя много се е ползвала за осоляване на месо и съхранение на някакви продукти. Общо взето е била много ценна съставка. И са плащали на войниците, на наемните войски, са им плащали с труби с сол. И оттам идва думата за заплата. Не го знаех, да. Фън факт, нали, работих в една такава компания с финанси и доста такива интересни неща научих. Пъй съм счетоводител по образование, заеби. Anyway, Марто, беше много интересен на този епизод. Той е вече към своя край. Има един финален въпрос, който задавам на всички гости. Не си слушал до край никога. Какво за теб значи креативен живот?
креативен живот. Понеже така се казва този подкаст, знам, че звучи малко тъпо абстрактно и щом аз съм скръстил подкаста, така нали аз трябва да отговоря. Но почнах да питам всеки гост какво значи за него креативен живот. Креативен живот сигурно значи да по-скоро да твориш, отколкото да, реши, да рушиш. Както по-рано да. Споменах за Лувей и нали, за това да работим с енергията и да се носим по течението. Със сигурност, докато сме в течението, било то като атлети, артисти или дори това да си играеш с децата и да си вътре в това, не да си цъкаш на телефона. Да. Това означава креативен живот, да си напълно отдаден на това, което правиш. Било то работа или почивка. Да. Нали, и не трябва да е нещо конкретно. Може и да е просто да си седиш на дивана и да си сам в мислите си или просто да водиш един истински разговор като този в момента. Нали? Да. Това е креативен живот за мен. Да. Благодаря ти за отговора. Харесва ми много. Аз получавам много интересни отговори тук, така като питам всеки вече 7-8 гост някъде. Непълно импровизиран. Не да, то това е, защото малко е абстрактно. Мен той Ицо, какво пак ми говори неговите глупости. Но да, ами, мерси много, че беше тука. Час и половина записахме, стана много яко. Искаш ли нещо за финал да добавиш към хората? Защото ти отправи много яки послания, човек. Аз толкова шортове имам за TikTok, че няма ги нарежа всичките. Супер. Еми, финално послание. Може да ме насочи в момента. Нямам конкретна идея. Да, и затова сложих последен въпрос да имам за креативен живот, защото да питаш някой за финално нещо е тъпо, защото не го питаш нищо конкретно. Няма нещо, бъди като водата. Бъди като водата, човек. Да, да. Брус Ли, Брендан Ли. Бъди като водата. Може би така трябва да кръстя това. Shapeless. Това епизод. Formless. Как да го кръстя този епизод, мен? Кликбейтърско. Бъди като водата е добро. Бъди като водата с Мартин Бонов. Това е кепшън на един инстаграм пост, който отлагам от известно време. Така ли? Но точно обвързвам с това как трябва и нали, това, което си видял и в ребрандинга на Kickflip, че за мен няма баланс. Това work-life balance не съществува. По-скоро трябва да има work-life harmony. Защото баланс по подразбиране означава, че трябва да се лишиш от едното, за да имаш другото. Тоест винаги трябва да има лишение от нещо. Докато идеята за хармония е, че когато работиш, трябва да си в хармония с работата, когато почиваш, да си в хармония с почиването. Тоест двете неща са пълноценни. И това е идеята и с водата. Нали? Трябва да се движиш бавно по течението, може да има бързи, може да има водопади. Трябва да работиш здраво и да почиваш добре, в крайна сметка. И аз това се опитвам да правя в момента. Нали, в някои моменти работя супер здраво, по цял ден, нали, без да спирам, супер фокусирам, в други моменти и изобщо не поглеждам лаптоп. Да. И така, и се чувствам добре. Това е заглавието. Бъди като водата. Бъди като водата, хармония между живот и работа. Даже може на тъмнела баланс да е задраскано и да е хармония. Да. Навал, слушал ли си го Навал Равикант? Познато ми е като именно. Той имаше скоро такъв пост, че work-life balance не съществува. Точно това, което ти описа, той го беше написал. Човек, ти си стигнал до това, си го прозрял. Навал има точно една книга, PDF дигитална там, за изграждане на богатство. Между другото ще го шерна. Даже може в шоу ноутс. Търси се някой да ми помага. Също аз намерих, ама искам да плащам за шоу ноутс, защото не мога да правя всичко вече, често ти кажа. И да, Навал ще го пратя. Мисля, че по пътя за създанието на милиони, не като пари, а като стойност, може да ти е от полза. И като направиш първия милион, бъди се да говорим пак в подкаста. До година сигурно. До година, като ги направя. О, много обичайни така хората. Зависи колко ми се пътува, че нещо съм наредил доста планове тази година. Аз ще се радвам, като минат пътувания работи и като мине там време, година, две, три, пак да си направим един епизод с тебе. И имам чувството, че има за какво да обсъдим. Ще се случат добри неща. Само да сме здрави. Да. Аз обичам да приемам така дискомфорт и много често правя
нали, много промени в ежедневието си, така че това, примерно преди една година бях напълно различен човек. Така ли? Това е много яко. Кое беше различното? Всичко от целия майндсет, начин, по който живеех, нали, по който мислих за проекти и всичко. Да, да, ти сега си промени структурата в работата. Преди две години също, преди три години също, просто постоянно гледам да се променят нещата. Веднъж като влезеш в коловоза на комфорта, просто няма движение. Както, няма растеж. Както казва този Prince EA, ако го знаеш, да. The easiest way to change your life is to change your life. Този мотивационния... Да, да, мотивационното видео, да. Наистина е вярно, ако искаш да си промениш живота, ти трябва да го промениш. Не можеш да живееш по един и същ начин и да очакваш, че нещо се промени. При теб случи ли са нещо радикално? Защото при някои хора, при някои изведнъж се осъзнава, че от една година, нали, всеки ден пуши цигари, примерно. Или пък е станал, е качил 30 кила, или пък са го зарязали. Или пък whatever. Или ти просто си свикнал, че от време на време трябва да правиш промени. Постоянно се случват радикални неща. Яко. Важното е да... Тоест, те, да ти ги преследваш. Да виждаме. Тоест, аз мисля, че промяната е страхотно нещо. Това казах на някой вчера. Много съм мъдър. Промяната е супер. На Робката го казах. Робка! Той май се тръгва. Anyway. Съседа по студио, ако някой не знае, е Роби. Промяната е хубаво нещо в повечето случаи, но особено когато е осъзната промяна и желана промяна. Защото тя е неизбежна, тя се случва, но е добре ние да я създаваме, отколкото някакви неща да се случват и ние да сме потърпевши така. Въпреки, че малко се противоречи с философията за водата, но тя водата, нали, пак си тече сама, да я ползва наклона. Да, важно е да можеш да се адаптираш към промените и да приемеш, че не можеш да контролираш всичко, защото основно стреса, anxiety-то, нали, тази неспокойност, това е създадено от някаква несигурност за бъдещето и опит да контролираш неща, които не зависят от теб. Сега, ако нещо се промени и на теб не ти изнася, промениш, мисля, смениш, ако нещо в работа се промени, намираш си друга работа и готово. Не... Готово. Няма какво толкова да стане, нали? Няма... Сега има необратими неща. Най-необратимото е смърт, ако нещо стане. Трябва да преживееш и да продължиш напред. Нали? Да, да. Това са необратимите неща. Всичко останало е поправимо, така да се каже. Хармония между живота и работата. Да, може да се каже. Пълноценен живот. Пълноценен живот. Това ще е другото име на подкаст. Марто, мерси, но почнах вече да отивам към бръстолевенето. Брейнсторминг. Да, към брейнсторминг стана. То в подкастите идва един момент, защото с началото, нали, малко трудно почваш, бла-бла-бла. Идва един момент, в който ако се кликне и всъщност стане почти като брейнсторминг, ама с посока и изслушване, това е изкуството на подкаста за мен. Нали? Изведнъж се раждат някакви неща. Тук има някаква шибана енергия. Тя. The flow. The flow, точно. Да, влизаш в flow, да. И буквално почвам да виждам тук по различен начин. Anyway, кринжнах вече. Мерси много пак. Това беше подкаста. И до нови срещи и весело в Мадейра. Нали? Благодаря, така? Да. Да. Ще пращам снимки от там. Качвай, пращай. Какво ти е кеф? И който слушал до сега, може да те последва в Instagram все пак. Ако му е кеф да гледа какво правиш, то правиш. Да. В LinkedIn, Kickflip, насякъде. Аз ще съм сложил линкове, така че е лесно да се направи. И ако някой случайно е останал до финала, защото има и такива хора, между другото имам статистика, има и такива хора, благодаря ти от сърце на теб, дето си до финала, да си здрав до дупка. И ако не си написал коментар или си споделил, може да го направиш, но и да не го направиш, не се предснява. Аз пак те приемам като добър слушател и се радвам, че си тук с мен и с Марто. Чао и хубав ден. Мен, много обичам да правя подкаст.